професор Киряков, кои са най-сериозните заболявания по пшеничните полета в Добричка област? През настоящата 23-та година жълтата ръжда създаде много сериозни проблеми. Това е едно доста интересно заболяване, което до 14-15 година почти не се появяваше. Тъй като климатичните условия не отговаряха за неговото развитие, появяваше се покрай морето, но много бързо преминаваше. За съжаление, климатичните промени през последните 5-6 години създават условия за разпространението на заболяване. Това, което трябва да знае земеделските производители, първо, че тази ръжда не може да прилетува в България. С две думи, за да може да прилетува, трябва да прилетува там, където е по-хладно. По литературни данни, това е около Кавказските републики. През зимата, зимните месеци, постепенно с въздушни течения се пренася това заболяване през Република Турция и когато зимата е мека, както е през последните години в България, тя навлиза в България някъде около януари-февруари месец. Затова и масовото и разпространение тук в Североизточна България е някъде около средата на април месец. Съгласно праговите на икономическа вредност при зърнено-житните култури, превенцията, т.е. наблюденията трябва да за ръждите и за брашнистите мана трябва да става в фенофаза начало на вретенение, първи листен възел, втори листен възел и в лагов лист. Тогава е препоръчително при достигане на прага на икономическа вредност да се мине към третиране с фунгициди. Това обаче, което се случва с това заболяване, няма нищо общо с праговите на икономическа вредност. Първо, че в първи лист, втори лист, говоря за листни възли, много рядко се появява това заболяване. Обикновено масовото му разпространение е почти към края на април, началото на май, което изисква земеделските производители непрекъснато да наблюдават посевите, които имат, и не само тяхните посеви, да наблюдават посевите в целия район. Много вредоносно заболяване, което се развива в един интервал от температура така като оптимални между 15 и 20 градуса, това, което наблюдаваме през последните 2-3 години. За съжаление, устойчивостта, която я има и нашата селекция, която я има и западната селекция, е доста така условна по простата причина, че ние не знаем какви са популациите, които навлизат в страната. Една година, примерно, някои сортове може да са устойчиви през една година, през следващата година те може и да не са устойчиви, да са високо чувствителни. Това, което наблюдавахме с жълтата ръжда тази година, беше изненадващо дори и за мене, защото съм фитопатолог, силно нападение на ечемика. През последните 3-4 години ние нападение на ечемик от жълтата ръжда не сме наблюдавали. Тоест, популацията е променена. Вътре в популацията вече има такива варианти, които атакуват ечемик. Можем ли да кажем какъв процент от добивите може да унищожи при пшеницата и ечемика жълтата ръжда? Зависи от фенофазата, в която са нападнати. Но ако имаме нападение в флагов лист, води до много бързо пригаряне на посевите и добивите могат да паднат 30-40%. Благодаря.